Здравейте! Това видео представя плетката на топ с къс ръкав на италианската марка за младежки дрехи JB4. Кройката на този топ е много семпла. Плетат се два правоъгълника, които започват с ластик отдолу и завършват с ластик отгоре. Деколтето е лодка. Горният ластик завършва на рамената и по средата на ръкава, който пък е част от правоъгълника. Ръкавният ластик се плете допълнително, бримките му се изваждат от плетката. Цялата конструкция може да бъде изплетена в кръг до ръкавния отвор, защото плетката го позволява. Тя е мрежеста и прозрачна, добре структурирана и няма никакво диагонално кривене. Плете се лесно от 4 реда, два от които изцяло опукови и 3 бримки. Мострата е изплетена с по-дебела прежда от необходимото за лятно приложение, за да се виждат бримките по-добре. Броят на бримките на мострата е кратен на 3 плюс 4 крайни по 2 от двете страни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук плетем последния начин. След двете крайни бримки правим наметка и 3 изплитаме заедно последния начин. Прехвърляме двете, като им обръщаме местата, изплитаме третата и двете ги връщаме върху нея. Наметка, свивка, една бримка от 3, наметка, свивка, наметка, свивка, наметка и плетем така до края на реда. Накрая завършваме с наметка и 2 крайни. Втори ред от опаковата страна, всички бримки изплитаме опаково. Трети ред от лицевата страна. Тук, за да възстановим броя началния на бримките, изваждаме по още една бримка от всяка наметка, с изключение на първата наметка и последната в реда. След двете крайни бримки сваляме бримката на наметката, една лицева, след което изваждаме бримка и сваляме, лицева, изваждаме, сваляме, лицева, изваждаме, сваляме, лицева, изваждаме, сваляме. И така до края на реда. И четвърти последен ред. След двете крайни бримки, всички бримки до края на реда плетем опаково. Тази лаконична мрежеста плетка с симетрична минималистична текстура е пример за това, че красотата е в семплите неща и е идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам.
Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!